Господин Гюрчинов, какъв е проблема да излязат на бял свят две стихотворения като Бежанци и народ? Нали те са литературен факт? Ова не може да се обяви. Защо? Може ли това да се окаже наистина вместо препятствие да бъде обект на още по-сериозни изследвания и книгата да излезе и в Македония? Не. Книгата нема да излезе в Македония. И мислам, ке направи само штета, нели? Защо? На оваа иницијатива за добрососедски однос. Мора да се почита ова за кое јас сега зборам. Иначе... Само вие казвате няма да излезе в Македония тази книга. Да попитаме не, може Александър... да излезе, има разни пиви, издания и така натаму. Но не нашата академия нема да излезе. Няма да... А в България ще излезе ли, господин Йорданов? Ја мислам, дозволете. Да? Ја мислам дека не треба да излезе. И в България? Ние одлично соработувавме со председателот Воденичаров, нели он? Имаше многу разбирање за нашата соработка, нели? Таа книга не треба да се издава, ќе се создаде проблем. Ќе се протестира и ќе имаме проблеми. Ще издадете? Јас се откажав од секоја соработка со Бугарската академија, ако она ја објави таа книга. И тоа ќе му кажам на председателот сега баш. Не треба да се објавува. Предложението беше именно да издадем един неизвестен за България поет, който наистина загива млад, трагично, не навършил 18 години и който е гимназист, учи в Скопска първа мъжка гимназия Цар Борис III се нарича тя, влюбен в литературата, от малък, талантлив, съученик с него е бил самия Милан Гюрчинов. Да. И желанието беше той да се покаже, защото наистина е непознат в България и защото се оказа, както каза и академик Гюрчинов, че една голяма част от неговото творчество, дори по-голямата, е написана на чист български литературен език. Тя е в архив, в ученически тетрадки. Част от тези стихотворения са издавани в Република Македония. Мисля, че от началото на 60-те години има едно издание, Червена пролет се нарича. И моята задача, като човек, който трябва да свърши работата, нали, да покаже на българската общественост творчеството на този автор, беше да започна да прочита всички стихотворения на Александър Караманов в архива на Македонската академия на науките, същевременно да прочита и неговия дневник и академик Гюрчинов да посочи творбите, които смята, че трябва да влязат в едно общо издание, а аз от наша страна, от Института за литература, да ги допълним и с тези, които и ние като изследователи смятаме, че биха били интересни за българския читател. Същевременно обаче се натъкнахме в процеса на работа на произведения, които не са издавани в Република Македония. Те са прилежали в архива 70 години. За тях не споменава и самия Милан Гюрчинов. И аз си зададах въпроса защо. И се зачетохме в тези творби. Някои от тях са с показателни заглавия. Васил Левски, Балканджи Йово, незавършени. Бежанци и народът. Особено в тези две творби, Бежанци и народът, Караманов дава литературен, поетичен отговор на въпроса за потеклото, както задава въпроса академик Гюрчинов. В дневника му
се откриват следните бележки. Примерно, Караманов казва: днес трябва да прочета тези и тези наши критици. Трябва да прочета по този въпрос нашите критици. И когато употребява израза нашите, за кого мисли? Той ги посочва. Малчо Николов, Михаил Арнаудов, Николай Райнов и така нататък. Т.е. български писатели, литературоведи, учени. И стигаме до тези две прословути творби, в които създадоха недоразумение. В едната от тях, нали, тя е като обращение на младежа на автора към младежта на неговото време, в което той живее. И упрек към тази младеж, че тя се е увлякла по разни други младежки бланове и е безразлична към случващото се в родния край, да го кажем. И поета пише, и неговия герой лирически задава въпрос: а ти, о младежо на днешното време, що давно вече спиеш и като старец дремеш? Нима си забравил на Левски ликът, на Ботев, Раковски, на Делчев гласът. Това е един такъв текст. След това продължава творбата. Поетът задава въпрос и си спомня и казва, че задачата на този младеж, към който той се обръща, е да изпълни великия план на Паисий. Не е нужно на българските зрители да обяснявам кой е Паисий Хилендарски. Във всички случаи не е македонец, защото е написал история славяно-българска, а не история славяно-македонска. Така. Значи, Караманов мисли за Паисий и казва великия план. Великия план, помните ли, господин Коритаров, какъв е на Паисий? Българина да знае своята история, да знае своя род, да знае своя език и да не се срамува да чете и пише на него. Продължавам. Отиваме към следващата творба. Народът. В Народът какво казва поет? В сърцето си той чува на Левски ликът и вижда на Ботев метежния лик. Пред себе си вижда новия път, на своята родина копнежът велик. Да. Завършвам. Коя е родината? Така, защото се цитира Левски и Ботев. Той помни, продължава поета, на цар Самуила великата мощ. Той помни лъчите на Златния век. Златния век е времето на цар Симеон, велики. И в съчинението си отново говори за нашата земя, за нашата страна, за която е родила такива личности като Ботев и Делчев, която е родила такива писатели като Иван Вазов. И аз логично е да задам въпроса, коя е тази страна? И нормално е науката първо да извади текстовете, да ги направим достояние на обществеността, литературна, научна, а след това нито аз съм цензор, нито вие сте цензор. Тая книга не трябва да се издава и се създаде проблем. Ще се протестира и ще имаме проблеми. Ще издадете? Јас се откажав од секоја соработка со Бугарската академија, ако она ја објави тая книга. И тоа ќе му кажам на председателот сега ваш. Не треба да се објавува. Първо е факт, че съществуват такива творби. Да. Факт е всичко, което аз казах и цитирах. Факт е също така, че дневника на един поет, дневникът на един поет е най-вярното свидетелство за неговия характер. За това какъв той се мисли. Това, което аз цитирам за нашите критици, е от дневник. Мога да го допълня от същия дневник с бележките за това как и кои книги чете, от кои се възхищава и прочи. И още нещо. В целия архив, който изчетох,
и благодаря, че ми е предоставен, но това е науката. Науката трябва да работи с факти. Аз никъде не срещнах името Македония и македонец. Да не говорим, че няма изобщо да се говори за Александър Македонски. Добре, и прочее, и прочее. Това може ли да бъде Няма. повода да прекъсне сътрудничество между двете академии, господин Гюрчинов? Ало? Или е затворил, или се е разпаднал във връзката. Значи, аз се извинявам така, че може би повиших тон, но във всички случаи науката трябва да работи с факти. Опитайте пак да си кажем довиждане, сега, защото не искам днес да се разпада българо-македонския договор. Значи, Института за литература, който е двигателя на този проект, е изключително сериозна научна институция с постижения, с издания, с енциклопедии, речници и прочие, които са на световно равнище и признати като такива. Ако започнем от Кирило-Методиевата енциклопедия и завършим с изследвания на модернизма и така нататък. И ние не можем да си позволим като учени, както академик Гюрчинов казва, дайте сега да го сложим отново, да го скрим за още 70 години този научен факт. Ние искаме да извадим факта. И затова аз съм написал предговор, в който разказвам къде се намират тези факти. Публикувал съм опис на архива. Имаме го, господин Гюрчинов. Да. Господин Гюрчинов, какъв е проблема да излязат на бял свят две стихотворения като Бежанци и народ? Нали те са литературен факт? Аз реков веднага. Нали? Ова не може да се обяви. Защо? Може ли това да се окаже наистина вместо препятствие да бъде обект на още по-сериозни изследвания и книгата да излезе и в Македония? Не. Книгата нема да излезе в Македония. И мислам, ке направи само штета. Нали? Защо? На ова инициатива за добросъседски однос. Това мора да се почита ова за кое аз сега зборам. Иначе... Само вие казвате няма да излезе в Македония тази книга. Да попитаме може да излезе, има разни диви издания и така натаму. Но нашата академия няма да излезе. Няма да. А в България ще излезе ли, господин Йорданов? Я мислям, дозволете. Да? Я мислям дека не трябва да излезе. И в България? Ние одлично соработувахме со председателот Воденичаров, нели он? Имаше много разбиране за нашата соработка, нели? Сега той не е вече таму. Сега, моето мнение... Не съм разговарал со новиот ваш председател, но ке разговарам. Ние имаме прослава сега, нели, и той е поканет. Да. Ке видиме што колеги, да правиме. ще изчакате малко, защото това е много важно. После ще ви обясня защо. Сблъскваме се с един парадокс. Абстрахираме се... Нека да каже господин Йорданов. Един парадокс. Абстрахираме се от политиката. Да. Сега сме 21 век, 17-та година. Минали са 70 години и повече от тези трагични събития. Науката трябва да е обективна. Съществуват ли такива неиздавани в Република Македония стихотворения, каквито аз открих в архива и искам да ги публикувам в България, защото в тях става дума за български национални герои. Ето той казва какво желая да стана и защо на 27 март 1943 година. Да се слееш с широката народна душа, нахранена с потния хляб на родната пръст, закърмена с турските къмшици, родила из недрата си един Ботев и Делчев. Колко е голямо щастието да се родиш в оная бунтовна, метежна страна, където Балканът пее хайдушки песни. Където се вълнуват тъмните гърди на историята и така нататък. Добре, за коя страна говори този Караманов? За Македония ли е? Тя ли е страната, където Балканът пее хайдушки песни? Добре, дано това ще е финала, защото времето наистина ни изтече и второ, дано да се намери мъдрост и партньорството да продължи, а така също и книгата да види бял свят. Поне в България тя ще види.
Разбира се, че ще види. Аз съм работил и искам да се я издам. Това е мой научен труд.